Христос лишим святого Евангелия мира всем и Духови Твоему. От Матея святого Евангелия чтем. И то и зетну, чему на это главите си пред Господа Тебе, Господи. Облеклите се в Тебе, Христа и Бог наш пред Тебе, на кому и се с нас своята глава. Запази ви да останат непобедими борци срещу нези, които напусто връщува срещу тях и нас със твоето отнемане, не да се отличи всички като победители до край. Защото на тебе присъждам и лугаш и спасяваш на тебе славата, ами звездача на твой отец и пресетия благия живот, това ще бъдох сега винаги и във веки веков. Амин. Оправдани сте, просветени сте, умити сте. С името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Вие се кръстихте, вие се просветихте, вие се мир помазахте, вие се умихте. В името на Отца и Сина Святаго Духа. Амин. На Господа се помолим, Господи помил. Господи Бог наш.